Здравейте приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли. Седмичното издание на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Записваме на 10 януари, ден, който е останал в историята с нищо особено, освен подписването на Версайския мирен договор и рождението. Едно рождението на рожден Жоро, нашият основен аудио оператор, който винаги ни радва с страхотно <кък> качество, както на звука, така и на картината. Оф, да. И нашия режисьор на предаване. А, също абсолютно. така. Абсолютно. който ще да се забравя, да споменем. Да, да. този път ще го направя два пъти, обещавам. <рък> Събирани ни се негативна карма, според мен. Мислиш ли? Мислиш ли, че, ни, че ни сипе той е по-малко? <рък> сипе. Огън и жупа. Да. Добре, Никола, започваме. А, ще да кажа отново, започваме годината. Ние започнахме 15 пъти, но нека да започнем тогава подкаста. А, <рък> да. Като, естествено, започваме леко с космос. Иначе, нали, в днешното предаване, естествено, а, ще си говорим не само за космос, ще си поговорим и за Дефмет. Uh, разни оранготани планираме да си поговорим малко и за бетон uh, и за ще видим какво друго. Но да започнем, Никола, с uh, космос и китайците. Какво става там? Стана дума за огън и жупел, преди да поговорим mm. за китайците, да поговорим за най-актуалната новина, буквално от преди няколко часа. Yeah. Да, всъщност новината не е от най-добрите, разбира се, uh, става дума за uh, един космически провал, а. който беше до някаква степен неочакван, става дума за факта, че се провали първият опит за орбитално изстрелване от Западна Европа. А. А, а, да, този първи опит щеше да се извърши от Virgin Orbit, това е компанията на Ричард Брансън, а. А, като целта беше да се използва един модифициран 747 самолет, който те по, нагалено наричат Space Girl, така се нарича самолета. Боже, той не ли учи се? Те 747 още да се ползва. Е, да, и М -м. така на толкова голям и доста дебеличък самолет, не съм сигурен, че му отива точно Space Girl да му викат, но както и да е това избор на инженерите и на, разбира се, хората от компанията, та а, на борда на този 747 обаче, по-скоро под едно от крилата му, се разполага и всъщност ракетата, с помощта на която трябваше да бъдат изстреляни сателити в космоса. Ракетата се нарича Launcher One и всъщност това, което наблюдаваха вчера в Великобритания, беше част от мисията Start Me Up. Мисията, която е кръстена на песен на Rolling Stones М -м. и всъщност тя стартира около полунощ българско време а от Изключително новия космодрум в Великобритания, който се нарича Cornwall, Той преди това е било малко сравнително трето разрядно летище, mm -hmm. което в последствие обаче те са а, взели правителствени пари и са го тотално м, препроменили. А, тотално ремонтирали, за да се превърне в космически спейспорт или космически космодром. Hmm. Сега, последните пет мисии, защо не очаквам провала, който се случи, преди да дам повече детайли точно какво се случи, <към> всъщност да кажем, че последните пет мисии на Virgin Orbit, които бяха от Калифорния, не бяха от Великобритания, бяха успешни и а, те изведоха общо 33 сателита в орбита, без особено големи проблеми. А всъщност това трябваше да бъде първото, което се случва от Европа. И какво се случи? Еми всъщност 20... 21-метровата ракета беше освободена успешно някъде около бреговете на Ирландия. А. Интересното е, че когато освобождава ракетата, която е разположена отдолу под крилото, както споменахме, пилотът на самолета трябва да извърши една много специфична маневра, при която леко извърта. Корема на самолета в едната посока, така че крилото с ракетата се повдига нагоре, освобождава ракетата. И започва да, да пикира на страни, да се отдалечава от нея. Ракетата в този момент прави едно такова. Малко нетипична маневра за Боинг 747. Абсолютно. Съответно, пилотът е доста сериозен, сериозен пилот. Мисля, че даже има и опит в военновъздушните въздушните сили. Той многократно, няколко стотин пъти е репетирал тази маневра, преди нали да се стъпи в нейното използване. Та идеята е, че а, самолетът трябва да има време да се отдалечи, за да е безопасно стартирането на двигателите yeah. на космическата ракета, която се стартират, които двигатели се стартират 4 секунди след освобождаването на ракетата. И какво всъщност се а, случи? А, първата степен си свърши работата, т.е. първите 3,5 минути след старта ракетата се представяше чудесно. Тя задейства двигателите си, съответно набра височина, след което, след като изчерпи горивото на борда, първата степен, която се състои от два бустера, се освободи и се задейства, разбира се, втората степен, която е работила в продължение на 5 минути, след което е спряла. И всъщност, тогава инженерите са разбрали, че има някакъв проблем. Очаквало се двигателите да бъдат рестартирани, но нищо такова не е последно, последвало. Официалното съобщение от Virgin Orbit е, че е имало някаква аномалия. Във втората степен не е много ясно, но на този момент нямаме много детайли. Обикновено така се наричат а, проблеми, които не са идентифицирани, на какво не. се дължат. А, иначе, а, ракетата носеше 9 сателита общо на борда, сред които експеримент на компанията Space Forge, <към> които искат, искаха да изтестват производство на детайли в космоса, което вероятно според тях ще бъде бъдещето на а, индустрията. А, също така няколко сателита на Министерството на отбраната на Великобритания. Uh -uh. Сателити за наблюдение на океана и на горните слоеве на атмосферата, както и такива, които имат uh, ролята на метеорологични сателити и един експериментален навигационен сателит на Европейската космическа агенция. Излишно е да казваме, че всички 9 сателита съответно. Uh -uh. Бяха погребани някъде. Да носи платили каското за това апарат? И, да, е, знаеш, че всички тези неща са защитени и застраховани, но mm. е доста лош сигнал, че никой не знае на какво се дължи, особено на фона на четири поредни успешни полета преди mm, това. Yeah. Не се знае каква е причината дали проклятието, което тегне над Европа, не може все още да осъществи качествен орбитален полет от своя територия. А, иначе а, всички от екипа обявиха официално, че са много разочаровани, имаше кадри на хора в контролната зала, които плачеха, mm -hmm. а, беше много трогателно. А, далеч по-трогателна беше ситуацията на, на самото летище Cornwall, където а, всъщност а, Virgin Orbit решиха да продават билети, mm -hmm. които билети се разпродадаха като топъл хляб. Бързо, отколкото за някой от рок концертите Петко. И всъщност тук е въпроса да попитаме какво всъщност са получили хората, които са отишли на това летене. Да, защото в крайна сметка ти гледаш един излитащ Боинг 747 с него. И един отдол. кацаш Боинг да. 747. Всъщност задействането на ракетата, което всъщност е зрелищната. Uh -huh. Страна, особено при нощни изстрелвания, когато нали, още по-добре се вижда огнената опашка зад ракетите, uh, задействането на ракетата е станало някъде край бреговете на Ирландия, да напомним. Така че, вероятно, от някой кораб е имал по-добра гледка, отколкото е там. Върнете ми е... парите. <съща> не се знае дали хората са разочаровани. Uh, различни интервюта с хора на място твърдят, не е било много готино, програмата била страхотна. <съща> но да. В крайна сметка, неуспех за Virgin Orbit. Uh, при условие, че тета или иначе имаха доста проблеми, особено с каданса на мисиите си. А, това е сравнително лош сигнал. Mm -hmm. Но... Mm -hmm. Те първо предстои да видим първото такова орбитално изстрелване от европейска територия. А защо това е трудно, Веникола? И... В смисъл, трудно ли е или просто каква, каква е причината да. За какво проклятие говориш всъщност? Ами не, не, не е проклятие, разбира се. Mm. А, до някаква степен е нерентабилно mm. в, в, при повечето мисии, тъй като обикновенно а, повечето космодруми са разположени максимално близост до екватора. Дори страните, по-северните страни, като Русия гледат да разположат космодумите си максимално Казахстан. на юг в, в територията си, mm. за да се възползват от въртенето на Земята, която да придаде един допълнителен mm. тласък на ракетите им, с което да спестият гориво и съответно да изведат повече товар в космоса. Mm. А, но при някои други видове орбити, те могат спокойно да се осъществят а, и от европейска територия. Причината е по-скоро друга и е, това е факта, че космическата индустрия в Европа от много години силно е занемарила а, точно тази възможност да се произвеждат космически ракети, с които да се изстрелват mm -hmm. неща. До този момент са разчитали на негласния съюз с Русия, mm -hmm. където се използваха а, Союз ракети, както и Ариана а, ракети, които се изстрелват от Космодрума в Куру, което е. Франция, ама не е да. баш. Нали? Френска територия, но е близо до екватора. Иначе на територията на Европа в момента се строят доста космодруми. Един в Шотландия, между другото. Един в Норвегия. Така че... Все на север. Да предстои съвсем скоро а, да се случи да, да. въпросното орбитално изстрелане. Трябва да имаме просто повече търпение. А иначе нали, европейската космическа индустрия има традиции в, строенето на, в ракетостроенето, конкретно нали, ракетата Ариана, се. французите, французите се правят добре, но това, което ни липсва явно е инфраструктура. Ние с теб сме си говорили даже за а, тук, потенциала в България да се построи един космодрум. Къде беше? Някъде по Черноморието? До Несебър ли имаше мисля, че беше. едно място, да, което е използвано за метеорологични ракети? това ще е интересно да видим. И дали, така наречените ден. Соник ракети, които са всъщност малки експериментални ракетки, които никой не достава достигат орбита, mm. но а, за тестване, да кажем, на някакви двигатели, навигационни системи и така нататък. Mm. Еми, имаше обещание преди две години за български астронавти а, е, да, да се превърна в космическа сила, да видим какво ще го обещаеш и ще се че провали следващия път. Ним се получи от първия път. Не думайте, колко неща не се получиха, <laughs> да не си говорим. Но като си започваме да си говорим с провали а, Никол, не сме свикнали пък китайците също да се провалят. А, и при тях се случи някакъв, а, някакъв, някакъв хълдско. Да, точно така. Това се случи в, а, през декември месец. Не успяхме да го отразим, защото имаше mm. прекалено много други новини, но а, стана дума за първият орбитален тест на една ракета, която се нарича Зук 2, mm. което на китайски би трябвало да се превежда червената птица или Red Bird. Тази ракета е на собствено си разработка на китайската компания Land Space, т.е. част от комерциалните космически амбиции на китайските компании. И тя всъщност не успя да достигне целевата си орбита, която трябваше да бъде слънчево синхронизирана орбита. Ня достигнаха само с 2 км в секунда. Това е само в много големи кавички, защото необходимата скорост за постигане на орбита е 7 км в секунда. Така че все пак е доста голяма разликата. Те имаха проблем във втората степен. Явно това е най-инфарктното място, когато се дава дума за орбитални изстрелвания. 5 <към> минути след изстрелването, те достигнаха. 5 км в секунда, основният двигател на втората степен трябваше да спре в този момент и да се задействат четирите други помощни двигателя, така наречените верния двигатели, mm. но тъкмо там е възникнал проблема, че те са спрели преждевременно. Уж са започнали маневрата, но в крайна сметка не са успели да я завършат. Нещо подобно се случи и с първата подобна ракета на същата компания, «Зулк-1». Така че не е непознат проблема, но за съжаление е отново разочарование, че се стига до същия проблем да наруши а, мисията. Иначе, а, ракетата е доста голяма. Тя е почти 50 метра висока, с диаметър 3,35 метра и маса при излитане 219 тона. Всъщност тя си поставя доста сериозна цел да може да извежда 6 тона в близка земна орбита и около 4 тона в слънчево синхронизираната орбита. Сега. 14 сателита имало на борда, излично е да казвам, че всички те са навлезли отново в атмосферата, някъде над Индийския океан и скоро постижно са изгорели. Сега, обаче, тук е интересно да зададем въпроса. Провал ли е това всъщност? А. Защото това се оказва първа мисия в много интересен аспект, защото това е първият орбитален опит на ракета, която чийто двигател работи на метан. А. Първата, първи опит на подобна ракета в света. Коя друга ракета, Петко, работи на метан? Mm. А ето. Сега Виж, е един интересен въпрос. не те слушам внимателно. Фалканите те не работят на метан, те работят не. на течен водород. На... Точно така. Да, на а, коя друга ракета работи на метан, Никола? Не знае. Ами, ето, замисли се, толкова време си говориме за Старшип. Една О, от големите вау. революции mm -hmm. на Старшип и техният двигател Раптор с всичките му модификации. Именно факта, че той може да работи на метан. Говорили сме си многократно, защо се избира метана пред другите възможни горива. Един от основните проблеми разбира се е избягването на течове, тъй като течният водород е един доста неприятен агент, който трудно се работи. Често има течове. и хората от екипа на СЛС. Те добре знаят за тези проблеми, както и разбира се екипите на космическата сувалка от миналото и така нататък. Сега освен SpaceX, на, освен Starship на SpaceX, една друга ракета на Relativity Space, това е тази компания, частна американска компания, която е известна с това, че 3D принтира ракетите си. Като това включва телата на космическите ракети и двигателите. Всичко е 3D принтирано и са използвани гигантски 3D принтери изключително интересно, който иска може да чекне да види как една ракета е на една ракета как б... и бива принтирана от една огромна рака но е, но е невероятно, много интересно uh -huh. тяхната ракета се казва Terran 1 и също ще бъде на метан Другът, другият кандидат за взимането на тази титла е на United Launch Alliance, новата ракета Vulcan, която трябва да работи с новия двигател на Джеф Безус, mm -hmm. BA 4, uh, BE 4, извинявам се. Uh, това е двигателя на Blue Origin, който наскоро успяха да доставят тази ракета, те първа предстои да бъде тествана. Кой ще бъде първи, това е голямото състезание, не се знае, но китайците все още имат шанс да грабнат титлата. Защото имат в момента почти готови две ракети за изстрелване. И ако те успеят да изстрелят, ще бият американците на собствената им почва, тъй като те първи започват разработката на метанови двигатели. Hmm. Така е, това е интересно, разбира се, Успех на ракетата ЗУК 1 няма да има същата стойност, каквато ще би имало, например, успех на Старшип, тъй като в единия случай просто ще имаш една допълнителна ракета, която ще може да се използва за извеждане на средни по размер товари hmm. в космоса, а в другия случай ще имаш една истинска космическа революция. Hmm. Така че следим nice. с нетърпение тази надпревара, какво ще се случи. А, освен това, между другото, а, първата степен на тяхната ракета, на китайската ракета, Uh, използват четири така наречените така наречените TQ-12 двигатели, които в интерес на истината вече претърпяват апгрейди имат нова версия на този двигател и даже най-новата пък версия е изтествала повторно запалване, mm. т.е. може да, да стартира, да спре и да се стартира отново. Защо според теб им е трябва това? Да стартират повторно. Ами всъщност, щом говорим за първа степен и повторно стартиране на двигателите, винаги си говорим за връщане на първите степени. Ага, така че ага. тази компания е една от китайските компании, които си поставя за цел да постигне това, което постигна SpaceX преди няколко години, т.е. Да, да, имат възвръщаеми първи степени. Да не ми, дано, желаем им успех, колкото повече такива, толкова по-добре. Да. Сметка. Иначе, Никола, ти като разказваше за, за космоса, се сетих за една семейна анекдотна история, която дори не съм сигурен дали е вярна, но вероятно ти не знаеш, че аз съм прекарал една част от детството си в Съветския съюз, между 2 и 5 годишна възраст. Казвал си ми, ти имаш да. доста интересно детство и, и интересен <сълзвър> живот, в който си живял на доста различни места. Така Да, да, но но стига толкова за мен, да, да поговорим още малко повече за мен. Нали, а, а, Интересното беше, че имахме един семейен приятел тогава в покрайнините на Москва. Поне това е историята, която разказваше семейството ми майка ми конкретно ми го припомни това наскоро, че един от нашите семейни приятели, които идваха да пият водка с селедка доста редовно, всъщност е учен химик, който е човека, който е разработил бетона. А, за, бетона за космодрума Байконур. Бетона, който се е използва непосредствено под, под, да, самите, под по самите ракети. За се си използван много специален. Да, да. Бетон. А, и сега с тази история а, я бях чул още като като по малък и на мен нали, не ми се стори особено впечатляващо, защото бетон да му се не види. А, но когато така поотраснах малко повече и осъзнах, че няма нищо просто всъщност в този свят, а, всъщност нали и особено като тръгна да се оглеждаме, да е живо и здраво данчето фънда, виждаме, че нали да правиш бетон, си е нещо, нещо, нещо сериозно. А, и Нали, тук всеки софиянец, който ходи по, по Софийските улици, вероятно си задава въпроса. Добре, мама му стара, как така все още може да се разходим по разни римски пътища и да ги видим, че те си стоят едва ли не непокътнати, па ние един тротуар не мога да направим, който да издържи повече от 20 години. Уви уви и се оказва всъщност, че римляните далеч не са били толкова, толкова смотани, нали, не са някаква архаична цивилизация, която е работила с нали, нещата, с които, които, просто има под ръка, а всъщност не са имал думай. доста, да, доста сериозен процес <laughs> с много сложни рецепти за така, създаване на строителни материали, които да издържат във времето и може би така най-иконичният пример за това е пантеона в Рим, не знам дали си ходил в пантеона. Да. Влизал ли си вътре? Влизал съм и даже доста съм се интересувал от тази сграда, която е изключително емблематична за римската архитектура, начина по който е построена и още повече факта, че тази сграда е била повторена, след като веднъж е изгоряла. Точно така, да, тя е била повторена. Иначе, нали, самия, самия купол, нали, то е, това е може би най-емблематичната част на тази сграда, това е така, един архитектурен елемент, който все още привлича внимание на архитекти, строителни инженери. Поради простия факт, че тук си говорим за неармиран бетон, огромен купол, висящ, който е наблизо вече 2000 години и все още не е мръднал. Няма никакви колони, които да. да го придържат. Да, това е много, изключително впечатляващо. Да, да, да. И е, е страшно предизвикателство наистина да построиш нещо такова, особено пък по това време. А, и има немалко учени, които всъщност са се задълбали в, тая, а, нали, в цялата тая магия, са опитвали да установят каква е тайната на, на древноримския бетон. А, като дълго време всъщност предположението е било, че са използвали вулканична пепел uh -huh. а, за смеска разбира се, там покрай всичките анализи, вътре са се намирали много други, а, други неща, като едно от най-често срещаните а, така, елементи, когато те раздробяват бетона и се опитват да го, да го изследват, са такива отломки от варовик. Mm. сега те, откривайки тия отломки от варовик, а, те го отдават на общо взето замърсяване, на, на, недостатъчно прецизен процес. А, но всъщност някакви учени от универс... Масачужския технологичен институт всъщност повдигат един много интересен въпрос, започват да се чудят дали пък това не е нарочен ефект. Поставили се го под съмнение. <рък> да, поставили са го под съмнение, защото са си казали, сега римляните са направили изключителни неща. Едва ли са били толкова немърливи, когато са си смесвали материалите, освен това съществуват достатъчно така писмени. Ам... Кажи го да е, доказателства, артефакти mm -hmm. на рецепти, които са били така много строго следени от а, тогавашните власти на всеки, който е строил нещо. Mm -hmm. Сирич, ако тръгнеш из Римската империя, дали говориш за акведукти, за някакви къщи или пък за Римския пантеон, виждаме известна консистентност в а, това как се смесват въпросните те защото те да са, да са точно толкова. Тоест, строителният им назор тогава работи да, работи Вероятно, да е работил добре. Вероятно и наказанията да, да. са били малко по-различни mm -hmm. от сега. Mm -hmm. Да, рязане на крак или на нещо. нещо. Не, бе. те са били далеч по-прогресивни. Едва ли това е било въпрос. Мисля, че са имали просто хората отношение, между другото, към и това, е било, към това така, какво да. се Най-малко Мисълта и на императори, и на хората да. е била някакси по-дълготрайна. Тогава идеала е бил точно да, да оставиш отпечатък в историята. Нещо, точно което така сега е различно. Точно така. Да, ти да имаш привилегията да, да определиш облика на един, на, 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 на столицата на собствената си империя или на, да да знам, Бога ми, на европейска столица като София да, и да се пресакаш. Тотално е страшен позор за мен. Но да, римляните явно не са подхождали така. Хората са имали отношение. И да, всъщност учените установяват, че тия варовикови отломки всъщност са в сърцевината на това, защо бетона е здрав. Mm. Тъй като въпросният варовик поради някакви сложни процеси на калциране, които аз естествено като учен в момента не мога да артикулирам в, в, в детайли, а, осигуряват или така подсигуряват самолечебните свойства на този бетон. Сирич, те това, което са направили, е следвали са старата рецепта, направили са го нещо както са го направили. Между другото, процеса за добавянето на тия варовикови отломки а, далеч не е прост. Из, изисква се така постигане на доста висока температура mm -hmm. в конкретни пещи, така че това изобщо не е било тривиална работа и за тогава, не е и тривиална работа за днес. А, и все пак, те следвайки въпросния процес, успяват да добавят варовикови отломки. Това, което наблюдават с времето е, че нали, те си направили там някаква постановка тестова, mm -hmm. като са изливали вода, там вятър, дъжд, оставяли са го на стихиите. Но това, което установяват е, че е, буквално бетона се самолекува. Че всякакви пропуквания, които се появяват в следствие на влагата, е, благодарение на въпросния варовик, всъщност тези пукнатини в рамките на две седмици след тяхната поява лека по лека започват да изчезват. Зарастват, да. А. И сега точно химически а, процес е добре описан в най-различни статии. Така може да пуснем един-два линка, хората да си ги разгледат. Тъй като първо, че а, не мога да ги артикулирам точно и второ, не искам да отекчавам хората с химическия а. процес. А, но е да, и забележително, е, че те тогава са успели да постигнат а, един материал, който на практика се самовъзстановява. Нещо, да. което би бил а, мечтания материал в момента и какъвто а. бива а. търсен от множество инженери до наши дни. Да, и е малко странно, че, че те са го преди... Точно така. Те са го постигнали преди това и те нали, се опитат сега по, нали, да, да, буквално да имитират процеса, по който римляни са работили, тъй като нали, видимо този процес е по-конструктивно, по, нали, е по-устойчив, бога ми, той е по-екологично чист, тъй като нали, не трябва постоянно да сменеш паважи и проче. Така че да, това ми направи, това ми направи интересно, интересно впечатление като новина, която излезе през миналата седмица. Иначе една бърза препратка, като си говорим за химия и паважи. Ние направихме един специален епизод с. Как се казваше човека срами позор? А, с Александър. Ох. Александър. Срами, срами позор. Беше около три епизода назад. Специален епизод за жълтите павета. Той ни гостуваше от а, Института по физико химия да. към Българската академия на науките, който много ни разказа за историята и химическата структура на жълтите павета. Да. И как, разбира се, учените наши дни са използвали съвременните аналитични методи, за да разкрият mm. тайната, за. нека наречеме тайната за жълтите да. павета, тъй като на тях тегнат така доста градски легенди да. и всъщност дори са предложили възможност за разработване на технология, по която подобни на жълтите павета поминават mm. в някакъв аспект дори по-добри аналози да бъдат mm. Mm структуриране. Да, общо взето за онези от вас, които се интересуват от подобна материя, могат да се върнат два-три епизода назад и да чуят какво има да каже нашия гост. Беше наистина, наистина изключително интересно, особено показателно за това, че няма никаква мистерия в тези неща, както става ясно mm -hmm. и от магията на римския, на римския бетон. Добре, еми да тръгнем по съвсем друга тангента Никола сега. Аз като, като, един родител Никола, естествено нещо, което най-много ме турмози е така наречения скрин нещо, нещо, което още откакто се роди на тема. Да. да започнах се чуди как ще се отрази тази дигитална епоха на, на хлопето ми. Съответно аз го отглеждам като сякаш живее през 90-те години горкия. Но, нали, лишавам се много наши за да <кък> упорстваш да, изключително съм упорит в, в това отношение. Надявам се, че ще, издържа до тук добре. Но а, това, което Нали, става видимо през, нали, през цялото време, нали, чета нови изследвания, които се свързват по някакъв начин с видеоигрите, с тяхното потреба, как се отразяват те на детското развитие, когнитивно, психологическо и така нататък. И това, което прави впечатление, че до сега не е излязла общо взето нито една статия, която твърди, че те имат някакъв особен негативен ефект. Любопитно, макар и анекдотно, чисто аз да, да имам съвсем други наблюдения по отношение на способността на хлапета да се концентрират и проче, но да, общо взето метаизследвания показват, че видеоигрите в общия случай са полезни. И за какво са полезни, Никола? Ти тук имаш една новина, която може би ще е хубаво да споделим. Ами всъщност интересно е да кажем, че индустрията на гейминга, mm -hmm. който е особено популярен в наши дни, е всъщност много по-голяма, отколкото можем да си представим ние. Тя е по-голяма от филмовата индустрия в Холивуд Колко и музикалната тройна, индустрия е. взети заедно. Yep. Всъщност става дума за... А, да го кажем направо, данните за предходната година, 2022, сочат, че печалбата на цялата гейминг индустрия е в размер на 220 милиарда долара. Чистата печалба. Така че тук си говориме с едни огромни обороти, т.е. огромно количество от хора в някакъв аспект от живота си са геймани. Сега, а, три четвърти от младите хора редовно играят игри. Това сочат всички социологически изследвания, но Притеснителното е, че в същата тази а, възрастова група, сред младите хора, и затластяването, което е свързано с ниска физическа активност, е, доста се е повишило през последните години. Излишно е да го казваме, то това е очевидно на доста места, вече и в България, в интересна истината. А сега, повечето изследвания, обаче, които се правят върху гейминга, Противно на това, което каза, всъщност се опитват да намерят негативния аспект на гейминга. Да. Търсят го доста усилено, като се тества, разбира се, връзката между гейминга с проявите на агресия в реалния живот, проявите на насилие, също така признаци на депресия, както и, разбира се, затластяването, което споменахме по-рано. Излично е, нали? Ти спомена, че в повечето случаи такава връзка не се открива да бъде толкова силна, mm. че да бъде статистически значима. Mm. Но повечето изследвания така са концентрирани върху негативните аспекти на гейминг. Сега обаче учените, за които ще говорим и тяхното изследване, те се концентрирали по-скоро върху връзката между компютърните игри и... Игрането на компютърни игри, с психичното здраве и когнитивните способности на децата. Mm. И това, което те са направили, че са се, са се възползвали от едно много голямо изследване, което се извършва в Великобритания, с 12 000 деца. От тях те са избрали 2000 деца, които са отговаряли на критериите на тяхното изследване, като <coughs> те са били разделени в две групи. Едната група са били част от тях са били активни геймери, които са играли по поне 3 часа компютърни игри на ден, а другите пък изобщо никога не са играли. Не знам как са намерили mm. такива деца. Намирането на негативна контрола по отношение на гейминг в наши дни е доста трудно. Сега, това, което са направили учените, е, че са проследили как се развиват децата от 9-10 годишна възраст до навършването на пълнолетие. Тоест това е едно много дълготрайно изследване. С много деца такива да. изследвания са много ценни и редки, защото са и доста скъпи, имат много време да бъдат организирани, проведени и така нататък. Сега, а на всеки две години, освен това, тези деца им се провеждат различни тестове, които включват поведенчески тестове, тестове за прием на лекарства, образна диагностика, сканират им се мозъците и различни части от тялото Пу, е гати 2000 и деца. генетични тестове. 2000, 12 хиляди, пък те са си избрали само 2 хиляди, които са отговаряли на техните критерии. Сега, един от въпросите е конкретно конкретно за гейминга, е колко време прекарват да играят на компютърна игра или на телефон, на конзола или на каквото там играят. Това е един от основните критерии, за да ги включат в изследването. Сега, те са ги тествали в функционален ядрено-магнитен резонанс. До, за да установят до каква степен децата, до каква степен могат да контролират импулсите си и колко активна е работната им памет. Mm. И този тест се провежда вътре в ядрено магнитния резонанс, като това, което те установяват е, че децата, които са геймари, така да ги наречем, групата на геймарите сред децата, се представят много по-добре при бързината на реакция, hmm. много по-бърза реакция имат, емоционалният си контрол също е доста по-добър и имат по-добро представяне при тестове за работна памет. Т.е. Hmm. те като цяло са били доста по тунинговани от децата, които не da. играят игри. И, и тук обаче логичният въпрос е на доста критици към това изследване. Добре, да ама това изследване се провежда в един тунел, в който минават светлинки, чуват се ужасяващи звуци, поне по време на ядрено магнитния резонанс и така нататък. Пък ти държиш. Uh, един джойстик и, и, и спрямо това се изчислява нали, характеристиките на твоят отговор. Тоест това като, като сетъп е много по-близко до гейминга. Тоест много, един вид геймерите са по-скоро на своя територия преди mm. подобен тест. И може би това е до някаква степен изкривило резултатите в тяхна полза. А, uh, и за това uh, uh, ученици са решили да ги изтестват и извън въпросният скенер, като а, са им дали да провели, провели са различни тестове с визуални стимули, като основните са били на езикови такива тестове и обаче резултатите отново са в полза на геймерите. Хм. Така че явно, че това не е основната причина, факта, че са били във въпросния ядрено-магнитен резонанс в уреда. В същото време, няма съществена разлика в психичното здраве, нарушаването на закона на децата до края на проучването, както и проблемите им с вниманието. Така че, може би, yeah. гейминга, впрегнат по един подходящ начин, би могъл да бъде полезен за децата mm. и за развитието на техните способности, поне някои от тях. Така да. че, а, излишно е да казваме, аз самия съм усещал едно време, като играя компютърни игри, колко по-бързи бяха моите mm. рефлекси. Сега, като хвана игрите, които съм играл тогава, е, не мога да не мога се справя. смисъл, просто се случват много неща едновременно. Да. И, а -а -а, докато едно, едно подобно <кък> упражнение със сигурност би им било полезно в а, съвременните предизвикателства на съвременния живот, в който mm. на хората на често ни се налага да мултитаскваме, т.е. да изпълняваме няколко различни дейности едновременно, като например да говорим по телефона, да попълваме таблица в същия момент на компютъра, да. да наблюдаваме нещо друго, да слушаме един колега, който ни говори в другото ухо и така нататък. Да. А, но а, учените са внимателни, защото а, все пак а, изследването, което са направили не е достатъчно чисто. Хората като нас, теб, които сме играли игри, вече сме били в, в, в тази роля, да. знаем много добре, че игрите са различни жанрове. Mm -hmm. И всеки различен жанр изисква различно. различна част от твоето внимание. Някои от тях изискват много бързи реакции, други изискват повече стратегия. И според различния жанр на играта, вероятно се развиват и различни способности. Така че, една от бъдещите идеи на въпросните учени е да изтестват как различните. Жанро, жанрове на компютърни игри влияят на различните способности, така че а, един вид да се излезе с едно малко по-чисто заключение, един вид дори препоръка, да кажем, родителите, какви игри да насърчават децата си да играят и съответно какви да избягват и така нататък. Да, да се воръжиме ние родителите с още един инструмент за това как да си ги моделираме тия хлапета, както намерим за добре. В интересна нали? истината, в интересна истината тако, такова оръжие вече се използва, оръжие mm -hmm. в големи кавички от много родители, защото има истински бум сред образователните игри, в да. интересна истината, както за компютър така и за телефон и за таблети и така нататък и децата много добре се привързват към някои от тези игри, да. които пък им дават възможност да развиват някои други свои умения включително и познанията си за, за физика история Тръчно, да. изкуство да, и така ръчното геймифицирано образование. Mm -hmm. Да тук може би основната разлика е в, в тия. Анекдотни отново мои лични и вероятно масови наблюдения за това, че децата са малко по разсеяни вероятно се дължи на, на така наречените пасивни форми на забавление. В смысла, предполагам, че ранното гледане на телевизия е по-проблемно нещо, отколкото активното забавление, каквото и игрите все пак. Нали, да играеш нещо се изисква, нали, да, нали, да впрягаш някакви когнитивни функции, които uh -huh. естествено нали, това, това би довело до тяхното развитие. Вероятно да седнеш и да гледаш Baby TV-е тегаво. Нали, в крайна сметка. Но пък, кой знае, това са важни изследвания, наистина, и са, и са необходими. Аз като родител отново, нали, Владо играе по един час на ден, грубо, преди на Age of Empires, разни такива стратегически игри, защото mm -hmm. това съм опробутал, съм досаден. А, но да, интересно, интересно, какви ще са другите ефекти, но естествено, е като как, че го гледам като 90-те години Никола, а, буквално този, този уикенд отидахме до една Dead Metal кръчма, която се намира точно на пресечката а, Надлеза между Ломско шосе и Надежда, как се нарече, черепите при черепите, невероятен джолан, между другото, сервират там. Но... Нали, шаут аут на тая uh, метал кръчма е фантастично място. Препоръчвам хората да отидат и да пробват. Uh, но интересното е, че точно до кръчмата uh, минава и ЖП линията, която вори към Западна България, нали, от централна. Признавам си, откровенно, не съм фен на този тип музика да. и за първ път чувам за това заведение, но е, е имам да. чувство, че локацията е доста, доста, емблематична. Да, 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 локацията е със сигурност <laughs> доста, доста емблематична, но да, исках да кажа, че там минава и железопътната да, нали, да, железопътен път. Което и... само допринася за атмосферата, сигурен съм. Със сигурност, да. И, и понеже под nicht mehr malku Али съответно, аз с големи ми с Владо и с малкия съответно. отивахме веднага до ЖП линията да гледаме влакове, да чакаме там да стъпваме върху ЖП линиите. А, и, нали, тогава му показах и тая въпрос на игра. То не е толкова игра, колкото е експеримента да си сложиш с монетка сметки, и да е. видиш какво ще стане. Десет mm -hmm. годишният ми син, който расте отново в дигиталната епоха, тотално му се изриви главата и толкова много се забавлява с това нещо, че <свят> а, нали, чак, чак беше странно. Но да, интересното тук беше, че а, нали, има някои неща, които са доста универсални и си остават устойчиви в. Във времето, други, естествено старят. Не добре, ще се превърна в татко, който говори просто ти за нали, неговото от детство, и какви са тия игри, които играете сега, ние твърде много време Какви игри имаше. Да, да, но със сигурност има и, а, нали, и този начин на игра взаимодействието с живия свят. А, мали, дори да се поема малко риск, според мен, е необходимо изключително изключително. Много, важно. Да, много, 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 се, много се кефят. Но. Да, като си говорихме за Дет Метал сети за тая кръчма също с Никола, защото тук имаме една новина за Dead Metal, която искам да, спо, да споделиш. Мисля, че тук феновете на този жанр биха останали много доволни от така, аналогията, или по-скоро връзката между тези мрачни създания, прилепите и дед Метал. Да, интересно е каква би била връзката между тях, тъй като едва ли който иде от нас би си представил тези пухести летящи същества прилепите като певци под no, каквато и да е форма, независимо дали става дума за Дед или оперно певене. Представя си лети, О някаква ария, но те всъщност могат да издават звуци в един абсолютно безумно и безпредседентно широк частотен диапазон, който е нехарактерен за никое друго животно. Те могат да издават звуци в 7 октави, което означава от един до 120 кГц, което е безумие. В Смисъл хората, можем да издаваме звуци в много по-тесен диапазон, там около средни, така наречените средни частоти, а пък можем слуха ни работи само между 80 и 20 кГц, като даже той се влушава и с годините. Включително в Штатите има специални аларми, които а, се използват от някои денонощни магазини за алкохол и цигари, тъй като са забелязали, че там се трупат. Uh, разни hmm. uh, такива uh, тинейджери, които uh, потенциално могат да създадат проблеми или да вдигат шум за хората. И там вдигат. Uh, uh, използват специална аларма, която вдига много дразнещ шум в частотна лента, която възрастните хора не чуват и всъщност гони само младите. Oh! И им пречи да се събират пред тези. Репелент за тинейджери. Много яко. Да, но да се върнем на такова. Както казахме, 7 октави могат да произвеждат звук mm -hmm. в 7 октави. Значи повечето бозайници. Включително и хората, имат обхват 2, максимум 3 октави, рядко 4. Сега Марая Кери беше доста актуална покрай Коляда за пореден път. Тя е известна с това, че може да произвежда звук в 5 октави. Тя е рекордьор, но не е сама в тази характеристика. Там са и други а, световно известни Е, Фреди трябва да е там. Най-великият е вокалист за всички. А, не раме. знам за Фреди дали е там, но със сигурност Дейвид Боуи mm -hmm. и Принц. Са там. Да. Сега, учени от Датския университет са изследвали как прилепите издават различни звуци. И всъщност, това, което знаем за прилепите, е, че те използват високочастотните звуци по-скоро за ехолокация, mm. за, по, за да се ориентират в пространството и за лов. Лов на, на секоми, основно. Сега, ни, по-низките частоти от тези, които могат да издават, според учените прилепите ги използват за комуникация помежду си, mm. комуникация. Сега, за по-низките рамжащи звуци, ако можем така да ги наречем, които прилепите издават, те използват специфична структура в своето гърло, по-скоро своят ларинкс, а, които са наречени вентрикуларни гънки. Вентрикулярните гънки а, Наричани още а, изкуствени или фалшиви гласни струни, са аналогични на структурите, които използват детметалистите, за да се дерат като животни, без при това да плюят кръв. Ага. А, сега. Дед uh, вокалите uh, са едни от хората, които пеят с помощта на тази специфична структура в uh, ларинкса, която имаме на локи ние, хората, но също така и хората, които практикуват тованското гърлено пеене, съм много голям фен. На това трябва да, да пуснем нещо специално. Какво го нарече, туванското? тованското. Да, uh, те са много характерно за република Тува в СССР. Ага там, от там произхожда. Но... Жорката дали мога да го изкопая? Да го а, плъсне. ще го извади със сигурност, аз съм сигурен. Сега, а, има между другото даже страхотна а, а, монголска рок банда. О, о, аз те ги знам. Таху, да, да, да. да, да също да, се май. използва такова а, гърнаното гърненото пеене. Сега, а, при хората тези вентрикулярни гънки стоят над, или ако можем да ги, глед... да, ако ги гледаме отгоре надолу, пред а, гласните ни струни. И не участват пряко или поне не директно в нормалната реч или пеене. Смята се обаче, че те имат друга роля. Те защитават гласовите ни струни при силни звуци и подпомагат придържането на звуковото налягане при издаването на силни звуци. Когато крещим, да кажем, mm. те пречат да си увредим гласният апарат. Mm -hmm. А. Само при специфични видове пеене, разбира се, тези структури се използват за директно произвеждане на звук, но това изисква специфични тренировки и много малко хора го могат така просто естествено. Да. Трябва първо да се научиш да го правиш това нещо. Сега учените искали да разберат как прилепите имат толкова широк диапазон на издаване на звуци и за това какво са направили, какво правят учените Петко, когато искат да разберат как работят едни животни. Турмоза ги. Не направо ги убиват. Да. Така, бъдем честни. Разпорват ги и извадят каквото им трябва и започват да го. Лоши хора сме, учените, но няма друг начин по който ние да разберем как работят тези биологични структури. Така. Учените са ефтаназирани. Нали, убили са без излишно мъчение 8 възрастни прилепа от вида воден нощник, който се среща и в България. И са отпрепарирали гласовия апарат. Поставили са ги на специална експериментална постановка, като симулира а, вокализации в а, широк диапазон, като създава потоци от въздух под налягане, който минава през а, гласните им структури. И те са се. Опитали да реконструират движението на гласовите мембрани в ларинкса, са използвали машинно обучение, тъй като а, просто за да, за да разберат при определените трептения дали се наблюдават определени модели. Mm -hmm. и затова, разбира се, много полезни са тези а, алгоритми на машинното обучение. И това, което се установили, че гласните струни вибрират с частота между 10 и 95 кГц, а основно когато извършват ехолокация при лепите, а за... когато издават тези звуци, те са много високочастотни, нали? както казваме 10 до 95 кГц. Това е много висока частота, ние не можем да я видим. С нормално зрение или пак нормална камера Затова са използвали Високоскоростна камера за първ път За да изследват как трептенията на тези а, Неща, за да запавят Високоскоростна, колко високоскоростна Не от най-високоскоростните mm. камери Такава, която заснема около 250 000 кадра в секунда Има такива, които заснемат По няколко десетки милиона кадра в секунда Какво? Така, сега, най-високочастотните звуци, които се генерират, всъщност се е установило, че се генерират от една свръхтънка мембрана, която е с дебелина един микрометър. буквално един слой клетки, много тънка мембранка, която приматите сме загубили с течение на еволюцията. Не можем да издаваме такива звуци, очевидно. Нямаме тази структура. Но не и е детметалите. Това е. Първата такава структура, това е за най-високочастотните звуци, ага. които нито детметали, нито туванци могат да издават. Сега, обаче учените са установили редица адаптации в лар ларингса на птиците, които им позволяват да издават много бързо високочастотни звуци. Това, необходимо, това им е необходимо, тъй като те непрекъснато издават звуци, цик -цик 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 -цик, yeah. за да могат с много висока разделителна способност да преценият къде се намира пеперурата, която искат да изядат, да кажем. Сега, но ниските частоти между 1 и 5 кГц, това ниски са за тях, да. за нас, горе-долу, в рамките на а, това, което говорим. А, сега, са се, те са се дължали на вибрация тъкмо на въпросната вентрикулярна структура, която се намира пред ларинкса, с което те са сравнили това, което издават прилепите с ръмжене. Разбира се, то е било много високочестотно ръмжене, но пак си е било ръмжене, подобно на това, което дет-металите прибягват към него. Не е ясно, какво значат тези звуци. <към> Знаеме, че дет Мета като жанр, и сравнително рядко възпява любовта. Красотата, смяната е. на сезоните. Не, е вярно, никога. и, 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 и такива, нали сравнително рядко е да, това нещо. Да, да, да. Знаеме, че са така, доста по-агресивни текстовете. Дали по подобно послание носят и ръмженията на прилепите, не знаем все не. още. Всъщност, те са а, хванали 9 прилепа, този път живи, и са записали звуците, които те издават. Само три от прилепите благоволили да изръмжат. Хм явно че тези звуци не се използват непрекъснато, а но Оказва се, че те често прибягват към тези ръмжащи звуци, когато се връщат в колонията си след поредния лов. Така че те един вид използват тези звуци, за да оповестят аз идвам. Mm -hmm. Като според учените, те може да са и сигнал за форма на агресия, примерно при раздраздение. Или, например, сигнал пази се, ще кацна да не ти кацана на главата, махни се на първи ми място, тъй като знаеш, че те живеят в ени гъсти такива колони, особено женските и малките се струпват на такива. Не е ясно учените те първо ще изследват това, какво значи прилепския дет метал на техният език, но интересно е, че има аналогия. Мен много ме впечатли това. Ми, то, да, до някаква степен не, не е странно, че има аналогия. Все пак всички имаме един и същи еволюционен происход. Нали, така. Писал, нали, това, че, това, че се намират общи се. А, атрибути далеч, далеч, не, далеч не е толкова странно. Обаче, така, докато говорихме Петко, ми хрумна страхотна идея. И yeah. това е, че според мен всяка дет метал група прочела тази новина, трябва веднага да направи нова песен, чието клип да са просто кадри на тези прилепи. Те няма да са фундаментално различни от нормалните а, клипове на дет метал, които виждаме по принцип, които са пълни с кървища, хора, които се дерат, но просто прести си ни прилепи. Во, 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 во. Просто ще бъде великолепно. Ти падаш ли си по този жанр? Нещо? Не, честно казано, честно казано не. Подготвий... Но, но съпругата, ми, съпругата, ми, има и минало с, с, с този тип жанр, О, често ха... пъти като в колата, след като тя е карала и директно ми гръмва в лицето. <сък> Шока е голям. Да, дет метал, да. Като не го очакваш, ти по принцип слушаш сигурно класическа музика. Не, не, <сък> не. не. <сък> <сък> Но между другото, подготвяйки се за тази новина, прекарах доста време в а, дискусии с свои познати, за да разбера каква е разликата между дет метал и блек метал, тъй като и аз не съм много голям почитател на тези жанрове. А, някакси ми звучат а, еднакво. Веднага получих агресивна обратна връзка от всички фенове на тези жанрове, които са ми Приятелите, те казаха, разбира се, те са. <гълзвън> фундаментално различни двете неща, така че много ми е любопитно. Е, сега, няма ли да обясниш разликата? Да не, не, не. не оставиш, да а, аз не съм сигурен, че много добре я разбирам. Там <гълзвън> да, има разлика в темпото, в ролята на барабаните, <гълзвън> а, в тоналността, в а, повторяемостта на определени а, части от песента. А, много ми е любопитно и хората сред вас, които ни слушат да споделят, ако имат някакви впечатления а, за дед и black metal. <гълзвън> и дали случайно някой от тях е опитвал да пее това и съответно какви са тайните в това ние да активираме тази наша структура в гърлото си, която обикновено нормалните хора не могат да правят. Да, да. Даже да. Дори гледахме клипчета на Курсове, които се водиха от една жена, която е вокалистка в а, такава, а, мисля, че Dead Metal беше нейната група, и тя много интересни приеми разказваше за това как да се учиш да ги правиш. А, можем да го <пълък> линкнем клипчето. Те са да. доста, доста трогателни са. В повечето случаи трябва да ги правите сами, защото иначе ще ви е срам, ако ги правите пред други хора <пълък> тези упражнения, но каз... тя твърдеше, че след време ще можеш. Това, тези упражнения ще ти позволят да пееш продължително време без да преграхваш. Ха! Доста готино. Абе, да, удивителен, удивителен инструмент е човешкия ларинкс ли? Искам да кажа. Или не сам. Да, да, е човешкия, е човешкия ларинкс. А, а, птиците наши как се казва как? техния апарат, с който издават звуци? Пойните птици. Как? Сирингс. Сирингс. Да, той е по-различен от нашия. Интересно е етимологията каква е ларинкс. Те имат и ларинкс, но имат и сирингс. А, гледайте. Неща, които на нас не липсват. но това пък, това пък никога, което липсва най-, най при животните е способността им да общуват така, както, както, ние го правим. А, и сега аз казах в началото, ние споделяме една обща еволюционна история и така много учени, които се опитват да разберат някои присъщи нам човешки атрибути. Единственият начин по който могат да го направят или да проследят еволюционната история на даден атрибут е да погледнат към нашите предшественици. И също като говореше сега за прилепите, си сетих за една статия, която прочетах съвсем наскоро за едно изследване, което се цели да установи еволюцията на съгласните звуци, които ние можем да издаваме. Mm -hmm. Тъй като много малко, много малко, почти нито един примат или така наречените висши маймуни, думата е ape, нали? При нас е човекоподобни маймуни. Uh, единствено ранготаните са способни да издават съгласни звуци, така както, така както ние го правим. И някои други. Не, ли, не, се, не се бях замислил наистина, че гласните някакси са доста по-често срещани. Да, начина по който маймуните функци... да общуват е най-вече чрез, чрез гласни звуци. Uh -huh. uh, и всъщност четах за един учен от мисля, че беше университета в Уорвик. Uh -huh. Не знам по каква причина, доста често попадам на тази университет, като чета някакви неща. Явно има доста, доста интересен ресърч, който се занимават. Uh -huh. Но. А... Просто човек се опитал да проследи а, еволюцията на, на съгласните, като а, неговата хипотеза е следната, нали, той базирайки се на тия наблюдения, че, нали, няко... че повечето маймуни общуват най-вече с гласни, а пък оранготаните уранготан... използват много повече съгласни звуци. А, е а, така формулира една хипотеза, при която твърди, че способността ни, ни е да да използваме повече съгласни, mm -hmm. а, може би се дължи на факта, че ние сме живели малко повече на дърветата, отколкото повече на земята. Всъщност, той обръща палачинката тотално, нали? като mm -hmm. а, сменя общата хипотеза, че ние сме слезли от дърветата и така нататък, и оттам вече е тръгнал езика. А, или нали, говори за това, че всъщност още преди да слезем ние от дърветата, тогава сме развили способността си всъщност да, да артикулираме малко по-сложни съгласни. Звуци. Някаква еволюционна подготовка се е да. случила преди ние да слезем. То .е. Точно, т. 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 ние сме имали подготовка. Имали сме, имали, сме, умения и способности да развием език, изобщо преди езика да е бил на дневен ред. Точно така. И това най-ясно се наблюдава при оранготаните, които нямат сложен език като нашия, но пък могат да издават много от съгласните звуци, които ние можем, можем да издаваме. И сега той наблюдава другите човекоподобни маймуни, като горили, шимпанзета и прочие, които общуват предимно с гласни звуци. А и те живеят предимно на земята. Наблюдаваш им начина на хранене. Те обикновено mm -hmm. нали, ядат разни ядки, трябва да щупят някой плод, трябва да използват Ръцете или да използват някакви инструменти. А, докато оранготаните забележи, те бидейки постоянно на дърветата, а, те също се хранят с най-различни плодове, но предимно неща, които късат оттам там. Да. И а, сега необходимостта те също да, да отчупват, да разрушават някакви плодове или ядки, докато. Се опитват да запазят баланс на дървото. Всъщност е една от причините, а, те е да развият много по-финна мускулатура на, на, на устата, тъй като те висят с едната ръка mm -hmm. и реално използвайки другата си ръка. И устата си, те трябва да свършат същата работа, каквото другите, е, другите маймуни са способни да правят ага. с двете си или четирите си крайника. Реално по по сръчна използват... уста. До, доста по-сръчна уста. Реално използват като пети крайник. И неговата хипотеза е точно такава, че е, ние еволюирайки в, в точно така среда, поради необходимостта, ние да, да балансираме по-добре на дърветата, е, сме развили много по-така чувствителен, или, или, или по как да се каже, по- е, Uh, кажи го, каква, каква е думата, която, която търся. Нали, много по-сложна способност и, и мозъчна включително, не само, uh, не само нали, анатомията на устата. Тещото ние да можем да, uh, нали, да чупим разни неща, да ги ядем по специфичен начин, докато се балансираме. То със сигурност изисква и доста повече чисто механичен контрол, доста по-фин контрол на да. структурите вътре в устата ни, което със сигурност е. е... До голяма степен се осигурява от доста повече мозъчна сила, която се инвестира в това. Мозъчна мощ, да го кажа. А интересното тук също беше, че при други маймуни, които също живеят по дърветата, които обаче се балансират предимно с опашките си, които предимно висят, а не използват ръцете си, не се наблюдава този феномен. Сега, там, където висиш на ръка и трябва да работиш с устата си, за да правиш някакви сложни операции, там. Имаме развитие на, на, ли, на съгласните звуци, това, това просто сетих като новина и беше много, много интересно, но много на е линк после, ще го намеря. Това, това е много, много интересно, че го споменаваш, mm. защото до голяма степен ми напомня на начина по който ни съветваха учителките по английски язик, когато бях на четвърти, пети клас, за по какъв начин да си подобрим произношението на английските. Те твърдяха, че а, трябва да си представим, докато говорим на английски, че държим в устата си една слива. Да, нали? да, това си спомням. Да, <laughs> или, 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 някакво топче. Да, да. Топче, слива, джанка, да. няма значение. Като даже си спомням, че веднага след като го чухме, ние го експериментирахме, това се правихме, че говорим на английски. Сложи се слива в устата. Разбира се, да. разбира се, задължително. Браво, <laughs> Но, но интересно, че го споменаваш. Mm. Аз като се замисля, колко по-сложно е издаването на съгласни. Ако се замислите, каква е траекторията на езика ви вътре mm. в устата ви, докато издавате съгласни и при издаването на съгласни, освен това не участва само езика и ларинкса, а участват и други структури, като зъбите, бузите, непцето, да. което е страшно, страшно интересно. В смисъл, да, явно са необходими милиони години еволюция, за да, за да успееш да го докараш до там. Не и знам. ето, че до голяма степен пък те са били а, осигурени от някаква форма на късмет, да, че да. нашите предшественици са имали подобен тип хранене. Ако да, действително, това е, разбира се е основната причина. Така е. Ами добре, ми, Никола, супер, приятели, остава ми само да поканя нашите слушатели а, да дойдат на следващото ни събитие, а, в което няма си говорим за оранготани, ще си говорим за други типове маймуни всъщност. На 19 януари в Клуб Копе ще си говорим отново за AI и пропаганда. Или ще погледнем как всички тези съвременни инструменти, на които се възхищаваме днес и на които разчитаме, че ще направят живота ни по-лег, как те също биват впрягани и за масовото разпространение на дезинформация. Да Тежно, в куп купе. Като, като двигатели на поста е истината. Точно така, като двигатели на пост е истината. Много хубаво го формулира Никола отново на 19.01 в Купе. Ще започнем отново в 8 часа. Купете си билети, малко повече детайли след това. И разбира се, накрая да благодарим и на всички вас, които останахте до края на епизода и ни подкрепяте в сайта Patreon или пък си купувате неща от нас или пък просто идвате на наши събития. Най-добрият начин да подкрепите това, което правим е да отидете на racio.bg на черта support и да си намерите най-подходящия начин как да подкрепите нашата дейност. Благодарности отново и честит рожден ден на Жор Батилов, режисьор на и тази продукция се осъществява също така, нали така, трябва да го кажем малко по-формално. И благодарение на нашия аудиоинженер Явор Пачовски. Благодаря ви момчета, благодаря ви на вас слушатели и благодаря и на теб Никола Кереко. До скоро, до следващия път.